Здравейте с новините по света и у нас. С мокри настилки и частично заледени пътища в планинските райони осъмнахме тази сутрин. От пътната агенция съобщават, че републиканската мрежа се почиства регулярно и е проходима при зимни условия. Гъсти мъгли допълнително усложняват обстановката на места. Синоптиците предупреждават за възможни навявания и виелици в Лудогорието, Централна Северна България и по планинските проходи. Най-сериозна е ситуацията при Петрохан, проходът обаче остава отворен. Ако ви предстои пътуване, се уверете, че автомобилът ви е подготвен за условията навън. Сега няма навявания. Вие знаете, че синоптиците предвиждат силен вятър, но за сега няма места с големи снегонавявания. Снегорините работят нормално и, както виждате, пътното платно е почистено. Столицата 185 машини обработват основните улици и булеварди. Градският транспорт се движи по график при зимни условия. В общината обсъждат намаляване на работното му време и приканват собствениците на апартаменти и магазини да почистват входовете и тротуарите пред жилищните блокове. Още за обстановката в София тази сутрин от кмета Йорданка Фандъкова. От рано тази нощ започнаха обработки и подготовка. Почистват се улиците и булевардите, по които се движи градския транспорт. Продължават и ще продължат, докато не спре обилния снеговалеж, след което ще могат да се насочат и към кварталните улици. Почистени бяха повечето от спирките и подходите към подлезите за пешеходците и съм разпоредила да продължи и почистването на тротуарите, които са прилежащи към общински терени. Продължаваме с картината на разпространение на коронавируса у нас. 739 нови случая на заразени отчита единият информационен портал днес при направени 1965 PCR теста. Това означава, че близо 38% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Бургас и Кюстендил. Излекуваните през последните 24 часа са 815. В болница остават близо 6900 пациенти. 430 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 65. От днес започва кандидатстването за помощта от 24 лева на ден по схемата Запазиме. Новата мярка е предназначена за работници, които са в неплатен отпуск заради пандемията и частичното затваряне на бизнеса от края на ноември до 21 декември. Служителите трябва да пуснат заявление до работодателя си, а той да го придвижи до бюрото по труда. Всички необходими документи са достъпни на сайта на Агенцията по заетостта. От Социалното министерство обещават те да бъдат разгледани в рамките на до 10 дни, а плащанията да се осъществяват до 5 дни след това. В София отварят врати и две детски градини, в които ще се обучават децата на медиците от COVID-отделенията в столицата. Това са 124-та и 117-та детска градина. Те се намират в близост до големи болници в града и ще осигуряват по-спокойна работа на медицинските работници. Очаква се около 80 деца да посещават детските заведения. Освен в столицата, такива ще заработят и в Бургас. Френската прокуратура повдигна обвинения срещу четиримата полицаи, замесени в побоя над чернокош музикален продуцент в Париж. Двама от тях влязоха в затвора, останалите са под съдебен надзор. Трима от обвиняемите отговарят за упражнено насилие от страна на лице с обществена власт и даване на лъжливи показания. Записът от охранителната камера на деянията на тримата в студиото на продуцента предизвикаха обществен гняв, а президентът Макрон определи видеото като срам за страната. Инцидентът засили обществената съпротива срещу нов проектозакон, който ограничава правото на пресата да публикува лицата на полицаи и военни. Демонстрации през почивните дни срещу спорните текстове прераснаха в насилие. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на Българската национална телевизия. Следва синоптичната прогноза с Ева Кикерезова.